Здравейте, имате ли време за тренировки? С това видео ще ви демонстрирам 5-минутната тренировка, която всеки ден може да правите само за 5 минути, ако сте пропуснали вашата тренировка и гарантирано ще се напомпате на макс. Упражнението е следното. 10 лицеви опори, 10 клякания и 20 удара. 20 ето такива удара. Това го правиме. Правиме си таймер на часовника на 5 минути и правиме тези 3 упражнения без да спираме. Невероятно. Ето това представлявате те. Десет лицеви. И сега 20 удара. Не забравяйте, че за да се чувствате добре, понякога е достатъчно просто да раздвижите вашето тяло. Клякането и лицевите опори са двете универсални упражнения, които правят истинската разлика. Така че, приятели, не забравяйте. 5 минути, без оправдания. Ако сте пропуснали днешната тренировка, просто може да направите комбинацията от тези 3 упражнения и да се почувствате фантастично. Чао и до нови срещи!